сме го много пъти. Това е изкачването към Мон Блан, оттам е спускането. Обаче е затворен сега пътя. Гледам нещо, дълбаят. Къртат. Леле, една машина как реже скалата, се е нула хляб. Аз мислех, че с пистолети ги тупчат, а то не знам дали се вижда това като багер жълтото, отпред какво има. Едно върти се като зъби и яде скалата. Та сега спускането е от тука. Ай, някакви мрежи са опънали, тия мрежи ги нямаше пред. Явно се ронат скалите, ерозия сигурно, най-вероятно. А, ма някаква лека кола се спуска. А тя сигурно от работниците. Защото ги тук всичко е срещу нас. Тежък хладилник, сега докато ускори, ще ми убие инерцията. А тук едвам катериме в момента, се движиме с 30 км в час. Много е тако. 200 на 100 момента е разход. Така, 40 км като и катериш с 200 на 100 разход. Това се отразява много яко на общия разход. Айде бандата!